Book 2 55 и 5. 50 и 5. Работа. Работа. Какъв сте по професия? Каква сте по професия? Мъжът ми е лекар по професия. Мъжът ми е лекар по професия. Аз работя на половин ден като медицинска сестра. Аз работя половин ден като медицинска сестра. Скоро ще получаваме пенсия. Скоро ще получаваме пенсия. А данъците са високи. А данъците са високи. И здравната